Здравейте хора! Почва обучение на танки онлайн. Всяка седмица или на 5 дена ще пускам ново видео как се играе с различни видове танкове. И ако искате да видите някоя специална комбинация от танк, която ви е интересна, моля напишете го в коментар и аз съответно ще публикувам това видео. Сега първата комбинация, която ще покажа, само да я настроя. Ако сте по-слаби рангове, ще ви покажа надолу. Ще покажа Hornet M2 с Firebird M2. Сега ще само да си... Добре, в този сървър ще стоя. Вижте как изглежда комбинацията. Има я в Kids. Обаче на мен няма да ми покажа, защото съм я купил. Ама на един от всеки 3 промоции излиза. Може да си я купите и по-отделно. Боята е хлома или нещо такова. Много ми харесва. Как е? Сега да ви покажа как се играе. Щом искате да видите някаква друга комбинация, веднага може да ми пише. Ще вляза в Кунгур, макар че не, ако искате, ще вляза в Полигон, защото този танк е много по-добър в близките битки. Ако видеото е с малко по-лошо качество, извинете, ама просто много трудно се оправя качеството. Чакайте, че ме удари този. След като се хвърли огън по някой, например този, той гори, даже ако ме е убил, се зачервява и гори. Съответно могат да умрат, дори да ги убия, дори след като те са ме убили. Само да взема тази скорост. Вижте този. Firebird M2 е просто страшно хубаво оръдие. Ще си пусна малко лоба сила. И вече ме убиха. Както виждате, току-що влязах и вече съм на 5-то място. Ако не знаете, с Tab се гледа класацията. Като се играе в DM режим, взимайте животите, дори и да сте с пълен живот, защото всеки ви е враг и не ви е необходимо да им давате да ги взимат. А като сте в друг режим, може да ви ги вземе нуждаещ се съотборник и не е хубаво да ги взимат. Добре, мисля, че това е обучението за днеска. За този хубава сте. Не, айде още малко ще продължа с видеото. Само да кажа за танка, че на М2 е силен колкото Мамут М1 с 207 живот и Полигон е много подходяща карта за него. Възползвайте се, ако има където и да играете, двама човека, например, един до друг, защото с огнехвъргачката можете да ги биете едновременно. И този танк, сам да спомена, е... Чакайте, че нещо бъгна тук. Този танк е също добър за скок, например, вижте тук. Малките се опитват да се качват, обаче малко ми зацикля, че е бавен интернета. Не знам в клипа ще се
забелязвали. Така, другото видео мисля да направя къде е най-добре да се играе с Изида. За Изидата, въпреки че бие по единичен, е хубаво да се играе на полигон, обаче не на DM режима. Ще ви го покажа в следващото видео и може да ми напишете коментари, ако искате да ви обясня нещо, и съответно ще бъде публикувано. Добре, мисля, че това е видеото за днеска. Този танк е просто много хубав и идеален. Ето, виждате ли? Двама така ги хваща. Сега това може да изгори, честно да ви кажа. Но със всеки случай ще го попърля. Ето, изгаря. С Fireboard M2 могат да горят до 20 секунди след като сте умряли, което е много полезно за хората. Добре, ще спра видеото и за всеки въпрос пишете коментар.